Abilo muradilo ne, tegila velalo ne, sare tegele, sare tegele. Клипа в Инстаграм, давай за хейтерите даже грам. Не ме боли да клея, да че избухам пак. Давай, Лоренцо просто знае как да ви взриви. Качи го клипа в Инстаграм, давай за хейтерите даже грам. Не ме боли да клея, да че избухам пак. Давай, Лоренцо просто знае как да ви взриви.